Строителството на основно училище доктор Петър Берон започва през 1889 г. с доброволен труд. Построено е през 1891 г. Тогава първата учителка, Мария Безлова, посреща своите 30 момичета и момчета в Имишлерското общинско училище. През 1905 г. започва работа учителят Иван Данчев и по негова инициатива започва вечерно обучение за неграмотните от селото. През 1922 г. инспекторатът поставя искане за строеж на ново училище. През този период работят Никола Богданов, главен учител, и Христина Данчева. През 1925-26 г. учителка е Мария Ганчева по Вошнинското първоначално училище Васил Кунчев. Основите на новото училище са положени през 1936 г., а откриването му е на 12 септември 1937 г. с учители Иван Досев и Стоян Карачева. От 11 март 1938 г. новото училище се преименува в доктор Петър Берон. От 1971 до 1977 г. се разширява и надстроява сградата. На 4 ноември 1977 г. то отваря врати и е обявено за основно училище. През 2009 г. е обявено за средищно училище за селата Черганово, Овошник и Розово. Нашите директори: Христо Събев от 1958 до 1977 г. начален учител, награден с орден Кирил и Методий. Павел Златанов от 1977 до 1985 г. физик. Димитър Ценков от 1985 до 1988 г. физик. Петрана Ризова от 1988 до 1992 г. историк. Димитър Първанов от 1993 до 1996 г. химик. Луиза Колева от 1997 до 2008 г. филолог. Василка Янакиева, настоящ директор от 2008 г. математик. Нашите дългогодишни учители: Дежка Събева, начален учител. Тодорка Петкова, начален учител. Пенка Събева, начален учител. Велика Михайлова, физик. Шидера Златева, начален учител. Райна Кънева, детски учител. Анка Гушева, начален учител. Петър Атанасов, учител по труд и техника, музика, начален учител. През 1981 г. е открит барелефа на патрона доктор Петър Берон, дело на скулптора Димитър Сотиров. Училището е наградено с орден Кирил и Методий, втора степен. През
1991 година училището посреща своята 100 годишнина със собствена библиотека, танцов състав и вокална група с ръководител учителят Петър Атанасов.